Делчево 11 км. 27 км. Чакам да река за 20, а по 27 стана. Не може и да спим. Лая, не пипишка, лая. Събаря съм да спа. Трябваше по-рано да тръгнем за пакената. Много дъжд. Трябваше хода фантастика, но много дъжд. Бати маршрут до вчера. Като намали да ходя набързо. И да взема там, какво съм решил и се прибирам. Три и 10 детето още спи. 3 и 10. Не знам колко е легнала, но в момента е 3 и 10. Не бе, 3 без 5 бе, та. Точно свети лампата на часовника и не се вижда. 3 без 5. Бати, как да не мога да спим толкова време. Какво е това дете, какви са тия сънища, не мога да разбера.